И така, здравейте хора, аз съм Коко БГ Про и днеска с мен е Даниел ТД. Той няма да се чува, защото не знам, нещо е бърнат на банника му. Значи това е един привет сервер, Craft SMP, общо взето, така го кръстих. Значи ние тук си играем 3 часа, но той влезна сега, ние с приятели. И тук ни е къщата ще има кандидатури. Я ти говори, може все пак да се чуваш, може да говориш, чули? Okay. Ще има кандидатури, който иска. Аз отдолу ще напиша моят скайп. И да, който влезне тук първи от вас, да, ще му правила, да, извиняй. Който е под 9 години, не може да влезе тук. Не, че не може, просто трябва да строи много хубаво. Буквално много хубаво. Какво? Имам предвид да строи хубаво, не, да. Какво? Тук за 3 часа ние с хората, аз и още двама, за цялото време направихме тази тераска, фермата ни за овце, тук има всякакви вълни. Да, той тук що дойде. От тук мощето, което аз направих. Аз направих повече неща. Това го направи Ели, това го направих аз, това го направих аз, това го направих аз. Да, аз направих доста неща, това е мощето. И от тук влезем вътре, се намираме в къщата, малко шарена. От тук се енчантва. И леглата. За него няма легло. За вас ще има, ще направим отделна стайчка. Който влезе първи, да. И... Какво? Окей. Той се малко влиза, пачва да снима. Ако не го чувате, казвам. Да, кажи ми като ти почнеш клип, аз да се представя, защото... Да. В моя клип ще се представя 2 пъти, в твоя клип ще се представя 1 път. Я ела при мене. Преди овцете съм аз. Значи аз идвам при тебе, чакай. Чакай сега да видя ти къде си. Чакай. Окей. Ще почнем до него. Къде си? Аз не трябва да го плъня. Така. Момче и момиче. Аз съм Коко БГ Про. Да. Аз направих ревю на канала. Къси го преди 1 час. Тихо. Опитвах се да стримувам, ама не стана. Да. И сега там преди час с 2 си помислих, че ела да лягна, защото идва с хейтери. Какво? Това скин не се вижда, нали? Виждаш ли скина сега? Твоя. Бе. За мен ти си Стив, аз съм Алекс. Аз имам ли скин? Окей. Значи това не мината, няма представих. Там наменихме доста жаманче. Да, доста. Аз не ти ли казах? Аз ще ходя за малко ядене, защото аз... Нали го каза вече? Ама ти го каза. Къдата е SMP. Защо ме е SMP, то е ясно, че е такова. Да, кандидатури. Общо взето аз ще оставя и на двамата. Ти искаш ли да дам скайпа на хората? Окей.
Абе, знае, че и без това съм... Не, аз така на едно от моите рисунки в хайписа на Build Battle бях нарисувал Рибково по 2016. Рибково по 2016. Да, вали. Дай ми, че ще кажам Кристиан, ако някой пита. Както мислите, вече видях нещо. Тай, мале, бъкано е с четя. А ти стой близко до къщата, чули? Защото не съм инсталирал такова плагин за Set Home. Тъй ще мисля да инсталирам. Аз мисля да инсталирам плагин. Чули? Ти знаеш как да спреш клипа за малко? Так му ще видят те как става, нали? Аз ще спра за малко клипа и сега след малко идваме. Така влизаме в сервера. Беше пауза малко, защото искахме да и аз вече влизам. Инсталирах един плагин за Set Home. Да, ето. Ти при къщата ли си? Окей, много ги дадеме. Шивам се. Set Home. Set Home. Да, трябваше да. Откъде? Що? Ама защо? Ау! Ето и го знае много, ела тук ме... Как гахти, уе! Два пъти го ударих 100 меч, който взима по 10 демидж. Ама защо пускаш такива? Ама откъде имаш такъв камък? Те ли? Това не съм го взела. Ама гледай как се казва, защото някой Cobblestone се казва по друг начин. Сетни си хома тук. Okay. Там няма нищо, преробили сме. Схели си намери. Използвай щитчето използвай. Няма да умреш. Сега ще помогна. Ау. Не, ти не мога да иска да се хванеш. Право в главата са ти завилена. Чакай, я стой. Да, я чакай. Да. И точно под мишницата също имаше. Да. Идвай. Така. Нищо нема, той съм го приловил. Затова. Да. Трябва да намързи с хората да ходим да вземем. Ела да вземем айтъм. Или те. Той не го знаех. Бедно. Виж? Я стоя тука. Колко ти взе? What the fuck? То с каска и такива неща. Не! Ще кикна? Не са? Не, ще ма кик.